Това партия, бе! За партия са нужни 50 човека. Как ще е кръсти, бе? Бащи. Партия на средната класа. Не! Пиши го кръсти. Партия на началната класа. Началната? Да. Ще бъдеш секретар на партията. Дойде време за предизборна платформа. Илове! Нашата бюлетина е светнала. На морда. 12 годишна войска. Батюреко! Дойде време за предизборна платформа. Ела тук. Питат какво предлагаме, ма. Какво предлагаме? Предлагаме един голям. Седи сега тук. Патриотко! Предлагаме един голям, но в нашия случай той не е просто голям. Той продължително време стои в това състояние. Не е толкова голям. Ти остави, той не е просто продължително време. Говорител на партията. Защото говорител на партията ще каже какво става. Без компромат. Моля се. Ще те осъда, да знаеш. Ще те осъда, да знаеш. Той е говорител. Питал ли си моли? Чай. По принцип е председател, обаче е маскиран като говорител. Никой да не го усети. Аз съм председател, който е маскиран като говорител. Грешно. Говорител, който... Да мълчиш. Ти си говорител, който си маскиран като председател. Аз сега ще мълчиш това предлагам. Защото са и много важни. Мацели, второкачествената улетна хартия предлагат. Ето това е образът на притеснение. Първо предлагаме. Кой ли мъди? Ще те осъди. Голите мъдри за други. Те са без пари, разбираш, те вървят като допълнителна екстра. Не искам да говорите глупости, искам да слушате. Унищожаване на древната корупция. Тотално. И престъпност. Да. Че е престъпност. Тотални ход на едрата. На най-едрата. Тя дава Също има търта за теб. Едно време, влезе една чистачка и каза: има и говорителна партия. Влезе една чистачка. Чакай да кажеш нещо умно, бедо язък. Отгоре надолу. Значи почваме от големите и стигаме до малките. Джезе, стълбище се тяло отгоре надолу. Кой го казва? Аз. Чистачка. Ние бърка една торта си едно читопка. А ето това е Емито, която сервира. Защо близна ръка? Защо? Снимай Докато умниците спорят. Снимай бъдещия министър-председател и президент на Република България. Who is this? Глупости! Може ли двоен план? Супер. Добре, главен прокурор на Република България. Главен прокурор. Защото президентът е много вода. Разбираш, президента е гола вода. Той раздава ордени и какво още? Ако обичаш, още веднъж. Даже и по-обявания. Сега в момента са на Касетката да запалиш. Давай. Президента е гола вода. Калфушите, мокра слама, две тук в джоба, водорасли между зъбите и жаби в джобовите, май. Да. Калфушите, това го казвам. Това е президент. Той раздава 4 ордена, даже за 3 вече. И усмивка на Става по една, първа, втора, трета степени орден Мадара. най-много добър ком. Чок Бабана. Добре ком. Мадара, май. Чок Бабана. Това е президента, май. Излиза и се забитаризда много. Това е. Не, много е важно. Защо е? Искам да кажа, искам да чуя 2-3 думи за външния министър. Външният министър точно си мислиш. Не, то е много интересно, защото... Външният министър в момента не е в пубертетно. Не, както се казва за външния министър, да, щом ще казвам, щом има нещо за казване за външния министър, аз веднага ще го предложа още на следващата сесия на Страсбургския съвет, да бъде разгледано както трябва. Да. Я ще им много. Много ви разберат тия работи. Ние ми надежда за нашите външни работи. Това е за външния министър. Надежда.
партия, която ще бъде сформирана в най-скоро време, предполагам. Естествено, Това с презерватив. за малкия и средния. Това е случило да говорим, ми тази партия ще не прави. Разбираш ли за какво? Значи, Димек, естествен борба. Естествен борба. Гласуват мен за това, майна ще И така, гласувайте за нас, какъв ще ни бъде? Това са хората, които чуха всичко това, бе. Сашко. Идеята е целокупния български народ да яде пасти. Сашо, какво се кюриш, бе, Сашо? Няма хляб да яде пасти. Пасти да яде. Това е знака на нашата партия, брат. Снимай знака на нашата партия. Ето, знака на тяхната партия, далечен план. Това е знака на те гласоподаватели, бе. А това е... 5-5. Това е знака на черето. Това е моят знак. 5-5. Сашко, снимай моя знак. Тортата. Това е моят знак. А ти какъв си? Аз съм министър на вътрешните, на външните работи и на Ти си! Ти си министър на вътрешно храносъбраване. Бе, жена ми ще изражда. Ти си вътрешен министър на храните на Кичука, ме. Той не даде затворен, не даде. Да. На бедо детето, като го изкарам, ще го пусна тръпите да го даде това болан. Това е за нашата партия. Аз ще стане болен коронавирус. Айде, здраве! Слухата, здраве и умната! Както казваш, умната, бе! Аз ще бъда човека зад колисите. На здраве, бедо! Айде, бачи! Джери, ти ли си от нашата партия, защото си приятел, ще те щука, бе. Джери е партията на... Аз така... Емичка, Отиваш на власт, къде е моето парче от пая? ще ги изчистиш ги... Това е пая от парчето. Това е гордостта на Това е рождените. Джери. Съществува власт, която не се Рожденика съм я спирал в момента. съобразява. Абе, покажи я, де! Покажи я! Развържи я тая връзка. Един бизнес, с който си оправиш Защото не ми дават възможност. хората. Защото не ми дават възможност. Ако ти изгониш хората, помагаш, ти чисто Ще заложи за властта, нали? Човекът, който уволни полицията. Трябва да я прати на Джери, Трябва да има... Трябва да се докаже. ти си прав. 0,0. Човекът, който определи процента. Нашата партия, защо? Е така, двете ръце. Какви сте 5 лева, какви сте другите 5 лева? Парите ще ми течат между пръстите. И Джерито в цирка. Джерито в цирка. Клоун на въжетата, мана. Там ще го посъдим. Смешник и грозен политик. А това е акулата, която чакаше да захапи нещо. Как Соня киша такива? Снимай това предател позива деца пери там. Ясно, събера поне 50. Айде направим. Айде направим три кварти. Обаче, нали вкарахме хора? 8 човека ли трябва да е? Стига са котушки като матрешка. Обаче, Няма да вкараме в парламента! Да! обаче някаква национална основа. Ние ще сме! Това е българския модел, разбира се. Спокойно, Значи, какъв български модел ти се мене? Етническо напрежение! Хората, които решиха бъдещето на партията и птицата Юхо. Като влизам тук и бяхме само малко за Птицата Юхо. няма да пи много. Модал отправяне. Много пише Аз съм трезвен. Айде, направи за нашата партия. Моля се! За нашата партия. Аз съм в това мухабър. Това е знака. Айде. Бира, говориш по-дълги, Не, ще направим оператори и при всеки кадър, който пропусне 1000 марки. 100 пръчки на Голгас. Да видим тогава носиш на бой или носиш. Гъзда голям. Това са алчните пичи от компанията. А ето хората,
които не мислиха за политика. Като снимат парламента по телевизията, наш хоши. Ако обичаш, отстъпи. Това е Емито, която бе закрита от един бъдещ тунеядец. Ти Сашко опера. Всеки път И тоните. Сашо, верно ли е това, дед казаха си? Моля. А че като снимат парламента, всеки път, като снимаш парламента, първо ще показва джумаята. може ли такива работи, бе, брата? Защо джумаята? То са повече традиция. България Това е само Ашо. говори за Ще я свършим тази шуробаджанащина. Аз казах, бе, като снимат парламента по телевизията, една голяма маса, яко пичовите голи до късно лепат, курвите на салона, нали? Това е българския парламент. Това е българския парламент. И Джерито, който нямаше думата. Няма да е интересно, защото сега кой го гледа парламента по телевизията? Никой! А тогава ще го гледат всички! Ако ти се върти една кака, чакай малко, ако ти се върти една Да, с малка птица. ще гледаш и парламента. Не, по право най-дебелия, най-здраво взима думата. Е така, кака, ако ти се върти в парламента на един кол, няма ли да гледаш парламента, а? Не как така. Това отечество любезно, бе! На гол или на... Това отечество любезно. На кол и като изтракаш така, викнеш и... Добре, тук няма ли как имате в казански брич? Няма как. Тия как ли ще бъдат цивилизовани? Как ще имат цивилизовани? Как ли ще цивилизовани? Добре, деца, давайте могат да бъдат за пример. Аз съм някакъв. Една голяма маса. Какво ще каже общо? Що снимаш този декин? Ето, Дерик, Той има назадничево мислене. Хората мислят като него и действат. до сега сме маймуни, Като кого? Ходим по Не, напред. маймуни! Като ми такаш не го да снимай. Като кого? Посрещни. С пръст да видя като кого. Не се разбра имена на репортажа като кого. Е, той. Той какво ни е? Като Той този. какво ни е? Ето, вижте го. Вижте го. му е. И искам на стоп-кадър да му изкрадеш снимки. Ето този. Защото ще го намали страната. И птицата Юхо. Птицата Юхо отблизо. И Ашо Дървделица. Лидерите на нашата партия ще кажат тяхният лозунг. гласувайте за нас, иначе ще бъдете като джерите. Това е Джерито. Ето и човека. Както се е казано, всека жаба да се покаже. И да се покаже, той не попара. Ама той се... Второто. И той се трябваше да е работник гъщеризон от сърджението. Те ще духат супата. Няма да сърбат, ще духат. Прави национална партия, ей! Казва той си лапа. модел. Българския модел аз знам, че... Ето това е роженикът и неговата гордост. Даже и джерите. А това е Соня, която спи. Ама трябваше да е работник гъщеризон. Дерево тук е 6 минути. Кеви бе, топи човек! Не, бе, пидраските, не, бе, стига, Или че ги изчисли, няма да ги Аферин бате, машала.
Трябва да остане.